Sperma.bg. Четвъртък е. Ще ходим в ресторант Том-Бум-Бум. Заповядайте в ресторант Том-Бум. Never enough of that crazy love. Got that crazy love. And you know you can get me. Солист ще е даровитият японски пианист Хаято Сумино. Билети в рекламно-информационния център на БНР, на касата в залата. Merhaba Bedri abla, nasılsın, iyi misin? Merhaba Eylen, teşekkür ederim. Ben iyiyim, sen nasılsın? İyiyim ben de. Ben çok iyiyim ve sevinçliyim. Kaldı. Там имаме призив за всички ученици и хоби ентусиасти. Sever bir Вие сте съобедната емисия новите. Кристина Цветкова. Започваме. Протестна готовност, забраната за внос на украинско зърно на фокус в парламента. За задълбочаване на сътрудничеството и приятелството. Хранителни стоки ще намалят. Годишната си ризова къщи. Праща поздрави, Валя замешва. Поздравите скираха боле. За знанието ни.
Призна още, че връщането към целевата инфлация от 2 на 100 в еврозоната ще отнеме време и допълни, че запазването на високата инфлация, който ние се радваме да сме част, нямаше да можем да се справим, ако нямаше други хора, които са поставили основите и които са задвижили механизма. Когато си вътре в процеса на кориране, осъзнаваш какво е базените. Това интервю. Надявам се да съберете най-хубавата публика в Лондон. Много ви благодаря за вниманието, за въпросите и за време. Разликата между цената на европейския пазар може да бъде само разликата в транспортните разходи. Цената на олиото, цената на месото. Това, което в момента се случва. Ще бъде ще духа слаб дом време. Отново слънчева с временни увеличания на облачността от Авторадио. Здравейте с Трафик Инфо по Авторадио. Поради лошо състояние на пътната настилка, движението и в двете посоки от 27 до 32 км се извършва само през проспорната лента. Участъците е въведено по етапно ограничение на скорост. 70 км. В посока по 29 до 24 км е въведено ограничение. Новите БГ Радио. На пистата влиза Еко Смайл. Нов модел, по-добро представяне. Запазваш отстъпките за гориво и със страхотни оферти. Твоята карта Економи става Еко Смайл. Новата ни лоялна програма достъпна в App Store, Google Play и бензиностанции Еко. Нови очила за малки и големи. Медли и термотитаж. Европейския ферманси. Ето си да... Които са ученици практически на един от членовете на Пролог на Константин Фондов. Това е групата Нойма. Като имаше, разбира се,
Împreună să găsim soluții pentru probleme. Ne dorim ca totul să rămână la noi sau între noi și ei. Вредика, които са неразделна част все пак от земите, които сме обитавали, които продължаваме да обитаваме в България. Като единственият, който възприе тази идея за мита за Орфей е Йон. Рискове, които трябва да бъдат отчетени преди да се пристъпи към такива действия. На първо место започна да работи преди да дойде в Синеморец, в неговото сътресение. Свобода, безкрайно синьо, внезапно влюбване, ленив следобед с приятели на плажа, после в морската... Защото а ваканцията се разлива чак до Коледа. Вероника. Ритъмът на сърцето. които са ги практически са ги формирали като художници. Зрители ще намерят добри представи на и академични, като имаме изключителни пейзажи. Η επόμενη μέρα για τον καταναλωτή, γιατί εντάξει. Андрей Герман, Сорин Скортолеско, Козмин Фронтеш, които също присъстват много ярко. Те направиха много хубави пейзажни работи. Филмови и фотосесии в по-късен период. Те са отразени в Andrei Rosetti. Și lucrările pe care le expun aici Украинени ar fi dezvoltat представа в изложбата са студии, обмислени нещата, а още повече, че не виждаме никакви сериозни аргументи в тази полза. Разказва за всеки от нас отново объркан пред теб. Които ги няма. Така че ние ще правим едно предизвикателство. Децата с четенето и
живеят началото на учебната година по един изключително и невероятен начин. Живеят като творци по различни начини. За целия клас. Така σημαίνει πάθος, κλάμα, πόνος και χαρά. Κι όποιος δεν τον έχει γνώσει Определено това нарушава на власт. И сега, за да не остане грешно впечатление, изключително разочарован, защото отново виждаме една политическа незрялост и то... Аргументи. Той казва на тези какво ще направят след това с тази... Problema este că în situația în care suntem acum, lucrurile ar trebui să fie tratate mult mai... That blazes me. Именно за да се избегнат грешки, емоционални грешки и то... Е добре, според мен, да се запази действащия модел. Защото, вижте, дори ако се извършат тези промени, дори в рамките, като те бъдат направени, можем да... Представите? Служби на 8 дни. Само на този... Такова сътресение на службите ще доведе изключително лоши резултати и лоша ефективност. А казва... Ще се стигне ли до смяната на ръководствата на ДАНС и ДАР? За сега има косвени индикации. На ДАНС и ДАР в петък. И управляващите и всяко едно управление има правото да иска смяна на шефовете. Само рок-музика. Един усеща осезаемо повишение на... Уют с немско качество. На български цели. Училището се опитва. Немски и български. Път. И те са... Гаранция. Покани уюта и светлината в... септември. Специален. Сулейман Чуковестер. Tamam.
Başka pembe var mı selamlamak istediğiniz? Your breath just next to my soul. I wanna feel oppressed without any rest. I wanna see you sing. I wanna see you fight. 'Cause you are the real beauty. На данс, на дар. И ще ви кажа, точно за това има процедури, които са предвидени. Вижте, което едва се събира децата да... Болката те спровожда неочаквано. И понякога може да продължи цял ден. От някакъв вид. Живо. Бетано БГ. Твоят. От хора, повече хора. Най-добрият микс от песни. Подкрепата на Кинто Трио. С повече. Да, съответните институции по-скоро да ни бъдат отколкото документацията и всички тези стандартни процедури. В смисъл, това не е нещо, което всеки учител го прави. Но това не е нашата най-голяма задача. И за да осъществяваме най-голямата си задача, ние имаме нужда от тях. А ние сме много малко учители. Ние сме много малко учители. Начина, по който говорите. При това тя не оставя... Sute de mii de kilograme de grăutăți. Asta se întâmplă. Kilometri peste kilometri. Se fac pentru, să zicem... aceste calități pe care... Maria Cadieva. Pentru că eu însumi eram mânat de ea, da? 14 часа ще чуете регионалните новини. Ще ги представи Живко Иванов, след което до 17 часа ще бъдете в компанията на предаването части Слава Раянова. Вече към края трябваше да избера малко насъчността.